първо място, световна купа ще има. Тук в зала Конгресна. Благодаря на ръководството на федерациите за конструктивната среща, на която обсъдихме всички детайли относно организацията и провеждането на мероприятието. Създаде се известно изкуствено напрежение, което изключително излишно и преекспонирано, но истината е, че в хода на ремонта изкачат все повече и повече проблеми, защото конструктивно залата не е в добро състояние. В годините изцяло занемарена и това, че започнахме в крайна сметка тази реконструкция, извади наяве лошото и състояние, може би и лошото и стопанисване назад във времето. Това, което обаче сме уточнили като действие и с ръководството на залата, и с строителя, е поетапно, естествено, да бъдат решени всички, и с конструкторите, много важно, поетапно да бъдат решени всички нововъзникнали казуси. Естествено, това, което се констатира, предполага в бъдеще да се продължи с ремонтните дейности и укрепването на залата, както на самата зала Конгресна, така и на прилежащите и постройки, защото се видя в действителност, че и там има много такива проблеми. Конструкторите и проектантите ще изготвят необходимите проекти, след което естествено поетапно ще се преминава към ремонтни дейности в други зони на спортна зала. Но така или иначе, за първенството днеска, пак казвам, благодаря на изключителното съдействие на двете федерации. Уточнихме всички детайли и вярваме, че въпреки кратките срокове, създадена организация с огромен брой строителни работници, с денонощен режим на работа, към датата на провеждането на Световната купа да можем да отговорим на изискванията и на Световната федерация за мероприятия от подобен ранг и мащаб. Така че аз ще спра до тук и, разбира се, да дадем дума.